35-годишен руски гражданин, пребиваващ в България, загина при катастрофа на автомагистрала Хемус. Инцидентът става около 9 часа и 30 минути в понеделник сутринта. Часове след катастрофата на мястото все още имаше екип на полицията, който разследваше случая. Инцидентът се случва на това място, малко след пътен възел Неофит-Рилски в посока Варна. При движението си велосипедистът навлиза в активната лента на автомагистрала Хемус и следва фаталният сблъсък. В следствие на удара, руският велосипедист е загинал на място. Фаталният автомобил марка Мерцедес е бил управляван от 61-годишен мъж. По непотвърдена информация, велосипедистите са били двама, като вторият не е пострадал, но е бил в шок от случилото се. Нормативната база в България изрично забранява управлението на велосипед по автомагистрала, както и движението на пешеходци, мотопедисти, каруци и други превозни средства, които не могат да развият скорост от най-малко 50 км в час. Подобни случаи обаче не са редки, като основното оправдание на нарушителите е, че магистралата е най-краткият път до целта им. Използват за придвижване аварийната лента, което също е забранено от закона. Това е третата поредна тежка катастрофа на автомагистрала Хемус в последните три дни. На 21 юли млад водач катастрофира край Девня и бе приет с опасност за живота в болница, а в неделя тир блокира платното за часове, след като се преобърна и разсипа 20 тона зърно по трасето край Нови пазар. При този инцидент, за щастие, нямаше пострадали. От началото на годината в участъка на автомагистралата между Варна и Шумен са загинали петима души.